Здравейте хора, аз съм Сгоршо72. Това е първи ми клип от новия ми YouTube канал. Та накратко, аз съм от Пловдив, ученик, 6 клас. И това е общо взето, както и да е. Това е за личния ми живот, който мога да ви кажа. Сега да ви кажа какво смятам да правя в YouTube канала си, който създадах днес. Значи той ще е геймърски YouTube канал, като стария ми, но стария ми беше общ. С един приятел. Не че зарязвам стария си, просто искам си имам един личен сега. Само че за разлика от стария ми YouTube канал, който беше общ, ще имам и влог за игри. Той ще е един път в седмицата. Докато игрите ще ги играем повече чрез там Fraps или Camtasia Studio, както и да е. Между другото, ако някой е снимал с Camtasia Studio, примерно Minecraft, искам да ми каже дали му лагва невероятно много, защото винаги като записвам с Camtasia Studio ми лагва. Така че ако някой гледа това и има същия проблем, нека да ми пише. Да знам, че не съм единствения сега. Че не е от мен проблема. Както и да е. Така, значи в влоговете, които са геймърските влогове, които са един път седмично, ще се говори за предстоящи събития в света на гейминга. Примерно разработка на нови процесори на Intel или нещо такова, или нова игра, която всички чакат. Днес ще говорим за няколко неща. Едно от тях е новата Call of Duty, която ще се продава вече, нали, официално през ноември. Значи, доколкото разбрах, името е Call of Duty Ghosts. Щях да кажа Black Ops, както и да е. Между другото, чух информация, която се оказва грешна, че следващата Call of Duty е Black Ops 3. Леко се очудих. Защото, поне от това, което се виждам до тук, Treyarch и Infinity Ward се редуват. Нали сещате, Modern Warfare 1 беше на Treyarch, след това Modern Warfare 1 беше на Infinity Ward, след това World at War Call of Duty беше на Treyarch, така се редуваха. И щетък, че пак се редуват и така и стана. Следващата Call of Duty Ghost ще е на Infinity Ward. Аз лично предпочитам Infinity Ward, защото правят по-готин синглплеера. Не знам, някак си повече ме кефи. А пък Black Ops доста влягат на зомбитата. Не че е нещо... Не че... Явно им харесва просто. Аз лично предпочитам си трепа войници, не зомбита, както и да е. Така. Надявам се, че играта ще е готина. Между другото, това, което гледах от нея беше мултиплеера и ми прилича на Modern Warfare 3. Ако някой е играл, сигурно има представа. Значи, аз лично съм голям фен на Modern Warfare 3, превъртях я, както и много други Call of Duty. Фен съм на Call of Duty от 2-3 клас, между другото. Така че, може да се каже, че съм нещо като... Не точно ветеран. Бих казал, че съм... Както и де. Така, голям фен съм и както казах. Превъртял съм много Call of Duty-та, всичките Modern Warfare-та. Превъртял съм единичката, която е класика. И двойката я превъртях, с изключение на едно ниво, което ми го мина един приятел. Така. И значи, надявам се, че играча е хубава. Както и да е, сега да поговорим за едно друго близко събитие. То е излизането на новия Xbox. Да, Xbox 720, който всички толкова много време чакат. Излиза през май. 21 май, доколкото разбрах. Надявам се, че е много готин. Между другото, излезе на PlayStation 4-ката мисля през март. Не съм сигурен, както и да е. Или края на февруари, все едно. Само, че PlayStation от Sony ни показаха само джойстика. Надявам се скоро да покажеш цялата конзола. Показаха как ще изглежда гейминга и е удивително. Просто не е като PC гейминга сега, да си дойдем на думата, ама е много добро. Аз мисля, че си ми личи, че съм PC геймер, така е, че съм компютърен геймер, в смисъл, от малък съм така. Още помня, когато като малък ми качиха GTA San Andreas, ако знаете как се кефих, как ще иде. И понякога и до днес ще играя, но нищо.
Така, тя е класика в жанра. Може някой път да направя клипче как игра. Също излезе DJI 5, тя вече се продава в Англия и Америка. Надявам се скоро да излезе и в България. Може да пробвам, изглежда яка. Графиката е яка, както и да е. И да говорихме за Xbox 720. Не съм слушал много за него, как ще изглежда или какво се очертава да има ново в него. Но знам, че е много готин и че има готин и че игрите ще са с по-добра графика. Както и да е. Между другото, Call of Duty Ghost, за лично моя изненада, ще излезне само за Xbox 360 и PlayStation 3. За компютър не знам. Надявам се да излезе за компютър. Ако не, явно ще си купа един Xbox. Не, шегувам се. Но да излезе за компютър. Така. Значи, изненадата ми е такава, че няма да излезе за новото поколение конзоли Xbox 720 и PlayStation 4. Но не се знае. Между другото излиза и Assassin's Creed Black Flag. Това е четвъртата версия. Която гледах и трейлера, мен лично много не ме кефи. Assassin's Creed 3 обаче е мега яка. Мега добра графика, мега готин сториборд. Просто супер яка игра. Играя на компютъра. Все още съм в началото, но е много добра. Така, както и да е. Това беше общо взето първия ми клип и първия ми влог. Надявам се, че ви е харесал, хора. Ще оставя линк към стария си YouTube канал, който е общия, нали? Можете да се сабскрайбнете за него. Имам само 2 клипа, но както и да е. Между другото, ако аз ви харесвам, можете да се абонирате за мен. По принцип, днеска няма да правя клипови си игри, защото нещо не ми се цъка на компа, затова направих този клип. Като първи, както и да е. Аз съм Загорчо72, абонирайте се, ако ви харесва. Ако ви харесвам, харесайте видеото и да знаете, вие сте невероятни. Вие, точно вие, тези там пред компютъра. Страхотни сте. Това е от мен и чао!